I explained by inflation politician, I'm not in the bill because I'm inside with the kind of employment, and what I say by my somethings, no, I pay only a little bit, I'm so sorry, a little bit tax. That's all. And to stolen my ID, zero or down. How many times? I write left, right, right, left, and this is the answers, but this is the correctly zero. Това, което мога да кажа. И през цялото време психологически мога да кажа, че аз не съществувам в тази сметка в държавата, защото ако съществувам спрямо някакви такси минимума, то е доста смешно. Тоест няма как да ме използвате, защото съм излишен. Но кога съм казал нещо отпреди, да, то е истина, защото вие нямате такъв тип доверие в Нью-Йорка и сте изградили нещо от миналото, наречено, пак повтарям, когато сте изградили нещо и се свали тясничко финансовия бюджет, винаги се продължава някакъв етеж, защото това е естествено израстване на бъдещото семейство и това е все нормално.